Писмо ли пишеш? Бе, любовни писма не пиша. Само ги получавам, чета ги и като се посмея с тях, ги късам. Всички жени казват тъй. Ама не е любовно писмо. Един глупав поглед, една глупава дума и ми завъртява ума. Не. Какво пишеш? Охо, Натка. Хубаво момиче. Един крак. Ти само това гледаш. А очите? Старомодно и сантиментално. За мен хубавия крак значи много повече от всякакви училица и така нататък. Глупости. Поздрави от мен. Не съм я виждал тези дни. Пари имаш ли? Не, ти нали вчера имаше много. Всичко отиде. Така ти се пада. Няма да се връзмиш. Нали виждаш, че все така свършваш? Все се заричам, пък като че ли нещо ми казва. Айде, опитай ме. Казвам с тебе. Като че ли не, аз рогатия ме тегли. А защо отиде всичките си пари? Половината да беше оставил тук и аз на тебе се надявах вниз. Айде, не поиска пари от някой де. Пък може да ми излезе късмета и да извадя загубата. Няма. И мама няма. Оф. Така е като баща ни е скъпеник. Почакай като стане министър. И тогава с нищо добро. Син на министър. Празна работа, казвам ти. Пак ще ми натяква, че за нищо не ставам. Че за нищо не бива. Ей, пари няма от цигари да си купя. Айде, не му поискай де. Няма да даде. Ти! Оттатък има някаква репутация. Кажи нататък. Ба, ти го кажи, аз излизам. Уважаеми господа, господин Гориманов, ей сега ще дойде. Заповядайте. Новата му къща? Ти тук не си идвал. Виж какъв палат. Богат човек. С лопатата Герине. Днес депутат, утре министър. Има да почака. Те хората не са си изгубили ума толкова, че толкова пак. Парите му имат вместо него. Парите. Такъв, онакъв. Хората му се смеят, ама той вре се между тях и те го слушат. Това прави парата, да знаеш. Ами, ние сега като цъфнахме тук, ще ни угаре. От кумова срама, мисля, че се ще даде нещо. И преди сме му искали, и като му искахме, казваше: вие го отворете, пък аз ще ви дам такъв голям дар, че мало и голямо да ме завиди. Ето и да казва, да знам в чий джоб ще влязат париците ми. Слушай, той да вземе да изплати дълга на читалището. А пък после, като му прочете ми адреса, нали е богат. Да, но какъвто е стиснат. Прав си. Стиснате, дявол. Стиснате. Аз не знам до сега на някой да е помогнал. А знаеш ли за бедните какво казвам? 5 пари не давам. Да работят като мене тия. Така е. Или сте били депутацията? Ами, да. Здравейте, господин. Кажи сега, кмете, какво ново вехто там по вас? Ами, господин Гориманов, изкарахме читалището. Браво. Готово, наредено. Да, остана само да го осветим. Ама, когато ти кажеш, когато ви е удобно. На някой голям празник трябва да е по-тържествено. Еми да, началните се де. Хайде. Високо уважаеми господин Големанов и драги сегашни, с вашата щедра десница... Чак. Адрес? Адрес? Чакай. Живке! Извикай децата, елате тук. Как му беше? Владимиро. Пробуда. Пробуда. Беше ми е шукнал из ума. Непременно ще да. Ама как няма да дойдете? Ние на вас разчитаме. Че някой министър може да... Да видим и ние министър в нашия град. Ще доведа. Кой? Пробуда. Да буди нашия роден край, спащате ли? Да буди. Добър ден, господа! Добър.
ти не познаваш господин Владимиров, учител. А и директор в нашата прогимназия. Много ми е приятно. Ама заповядайте, седнете, моля ви се, настанете се удобно. Чакай! Е, Любомир. Излезе. Това момче, един път не се свъртя вкъщи. Високо уважаеми господин Големанов и драги съграждани, с вашата щедра десница се издигна нов храм на светлината и просветата в нашия славни заслуги в миналото роден градец. Признателното гражданство, като цени високо вашето... Внезапно умрял! Що думаш? Идва от клуба, там се обещиха. Дай ми да стана. А как така? Ами, вчера, след банкета, прибрал се вкъщи, станало му зле, легнал се, но докато дойде доктор, той благополучно предал Богото. Ще изостанал човека да бъде министър. Къде да жена му знаете вече? Бурката жена? Буркия човек, Мадено! Аз преди да поднеса на обичалената вдовица моите дълбоки съболезнования, чич тук да чистите и да взема милощето. Да чистиш какво? Как какво? Министерство! Бог да прости единия министър. Да живее! Да живее другия министър! Татко, най-после министър! Пъчко! Скоро, след погребението една малка реконструкция в кабинета и бай общо хоп вътре. Какво ти дума каза? Какво ти дума? Спокойно, търпение, ще ти дойде реда, ти не, ще съм цървил. Търпение, ама на мен до тук ми дойде. Аз кога ще вляза в кабинета, като паднем ли? Спокойно де, дойдохме ли веднъж на власт, има време и да влезеш и да излезеш. Аз вляза ли веднъж? Тъй думата си. Такива думи не ми се слушат. И какво не направи този човек пред шефа ми грабне министерството, а? И колко му се радва? 2 месеца само. Той прави каквото прави. Аз простих, забравих. Но Господ види се не забравя. Той не забравя и не прощава. И кое министерство ще вземеш, татко? Ми което му дадат. Ясо! Ами ако те убият? За какво ще го убиват? Тъй, щото е министър. Държавният мъж не принадлежи на себе си. Народа ме е избрал да го управлявам и ще го управлявам. Пак той да прави с мен каквото ще. Големанов винаги казва едно, никога две. Татко, ти гледай външното. О, гледай да я тегли нея. Дипломатията, шета, като дето като сянка по диреци, а? Позволявам тъй да говори за моите приятели. Чака, по-лошо казах. Уж нищо пък. Едно! И аз чувам най-малко Киричев нещо много се заземва от тебе, а? Що ме изпраща от тениса до нас? Баща му е професор. Пукната пара няма, такъв взет на мен не ми трябва. Не бой се, той е много смешен и мил. Да си нямаме разправи и после. Тя си знае много добре кой за нея и кой не. Но да знаете пък кой наистина се занася по тири ми. Кой? Кой? Твоят приятел, Чавдар. Как само ме гледа на тениса? Дойде, седне, засърба чай, а очите му все умение. Харесва ти играта. И ние купали комплименти. Ма той така по-банщински, Мадено, ти
телевизията беше малко по-интересен, би могло кафенци нещо, Еде! Приказва ли са така, ма? Каде? Извади с портфела за добрата новина, междето ще дадеш на мен. Ем се отказва от него в моя полза. Гледай ги туршата. Дай. Нямам. Имаш министър Саваш. Байовто за тия думи само. Нека първо стане, а? Дай да стане, да иначе пак нещо може да се случи. А ти си сега провокува! Господин министре, аз чакам. Защо за те? Байовчо, не за ти ще яша там. Аз от тебе искам. Ти ставаш министър. Нищо не ти трябва, всичко си имаш. Не ти трябва пари. Една министерска дъщеря си трябва да има дребни пари у себе си, нали, мамо? Точка! Но господин министре! Точка, казах! Точка и запетая! Пари, пари! И затока ме тия деца! Ти нещо да кажеш, а? Само пари ми искат! Ти, ама я ще умре един ден, па тогава какво намерите? Боже мой! Господи, виждаш ли го сега как ги приказва? Карате ми да излизам от кожата си! Ти пък не излиза! Точка! Иди с твоите точки, точка на точка! Точка, казах! Точка! Точка! Как стига вече! Стига! Утре сигурно шефът ще бъде тук и хоп! Нов министър в кабинета. Да. Има време да се поработи. Ама няма нужда! Тя работата е тъй озрява, че министерството е като зряла ябълка в устата ти. Тя ми дали път беше озряла, ама! Тогава беше друго. Не бях чакал с кръстни ръце, друга ще дай тя. Ама няма да оставя този път да ми вземат министерството. Спокойно ти. Все ще драхнем някоя статика из вестниците, ще продумаме тук и там. Но и без това по-добър кандидат от тебе аз не виждам. И аз съм си мисля. Просто не бива, с иде. Някой по-така от мене не виждам. Сега си оставам. Ти си човек почтен, опитен в партийните работи и политиката. Имаш състояние. Бедняци ще ни оправдават. Аз колко пари съм дал на партията за избори. Де се намираме ние? Но дето богатите не влязат в политиката, тази държава няма да прокопса, помни ми думата. То си открай времето им. И да той отгоре да не стана министър. Ма как няма да станеш? Че аз в двореца влизам и излизам като у дома си. Те той приятел Сокол си го мисля? Или шефа пак ще измъкне някой своя роднина? Ще държава с родинство, оправдава ли се? Ето е най-възмутителното. Да назначиш някой чиновник роднина и ти доди. Ама да направиш някой бездарник министър и то само, защото ти е роднина. Това пък вече... Ами на! Правят го! Той аз съм родина на шефа, ама си мълча. Не търся подпора в родинството. Аз за пръв път чувам. Баба Гицка, бабата на жена ми. Да. Нещо като свата с бабата на шефката, баба Мицка. Баба Гицка и баба Мицка били нещо повече от роднина, най-големи приятелки. Шефката била загубила рано майка си, била отгледана от баба си Мицка. Да. Ети баби много я обикнали, тя много ги обикнала. Та след смъртта на баба Мицка, Тя не е жива. тя отдавна е умряла. След смъртта на баба Мицка, шефката вижда в лицето на баба Гицка, баба си Мицка, разбираш ли? Да, Гитка. Как баби си нищо не разбрах. Баба Гицка! Да. Е нашата баба, на жена ми бабата! Да, де. Шефката като види баба Гицка, сеща се за баба си Мицка. И става много мило. С една дума, баба Гицка е живото звено между нас. Разбираш ли сега? Ама, то бая раздяха от вас. Енчо, страшна идея. Баба Гицка да дойде тук. Че що? Как що бе? Шефката у нас, баба Гицка, от тях ще се приказва и разправя. Оня Бог да го прости, не се ли докара родина на шефа? Ама нали до сега говорихме против роднинството? Между нас никой не ни е чул. Ще действам, няма да стоя с късни ръце. Живке! Шефката има голямо влияние върху шефа. Да се бърка във всичките му дела. Така я взимам на моя страна. Ама няма нужда от това. Живке! Викам телеграфически баба Гицка тука. Че що? Че нали Лами се схара с нея и че направо я изпъди? Тогава бяхме в опозиция. Цели партии се карат се сдобрят в опозиция. Аз ли няма се сдобря с баба ти? Не схващам.
схванеш. Ма тя Иван върви бе оглушала и за никъде не е вече. Няма нищо и наш ще ни надживее тъй. Така. Живка, болна, ще. Присъствието баба Гицка, наложително, веднага. Големано. Ще болна ли съм аз? Нищо, само сега ще я докаря тук. Докато дойде, ти ще оздравееш. Гледай го какви ги е намислил. Политиката, целта оправдава средствата. Сега, решевката. Ама чакай бе, Йовчо, ти нали беше обещал малко розово масло? Ей, от кога съм ми го обещал? Бе, нищо бе. Утре ще тегам от магазина, още нашия. Кой ще го признае? Сей тая. Сега, разбираш ли сега? Живкен, ти нямаш да скълта на някоя му ставаш някъде? Ами имах едно, ама то съвсем изветряло и кой го знае де? Чакай! Елат! После. Сега за друго викам. Важни дела, държавни. Обещал съм на един дипломат. Нашенско, чисто розово масло. Дали случайно нямате някъде у вас? Да съм знаел. Ай, аз имам! В хотел. Съвсем малко, но пък съвсем чисто. Бях го взимал за един професор, за някакви опити. Той там искаше да прави... Политиката не може да чака. Колката ще чака. Дай го, плащам. Не, що ме за такива работи? Добре, отивайте, вземете файдон за моя сметка и бързите. Хайде! Хайде! И се пазарете добре! Живке! Първил ангел, появи се там. Приведи се, съчувствия, съболезнования, както трябва. Хайде! Това ударето какви? Ай, социална Наполеон пред сражение си. Такъв съм аз. Дай ми да заповядвам, да разпореждам. Ало! Тук пардон, големана. Къщи да е тук? Да, за минута. Добър ден. Как сте? Благодаря и ние сме добре, да. Помните ли бях ви обещал? Ма как забравил, моля ви се, не. Още тогава го поръчах, ама. Да, да ви кажа и друго. Ще имаме гостенка. Баба Кицка. Да, ще се припомните детските години, да. Да, като дойде непременно ще... Не. Какво? Не съм мислил още, не. Ужасно! Ама как така? До вчера жив и здрав, пак днес? Шефа знае ли? До вечер. Госпожа Ангелова как е, бедната? Веднага ще изпратя жена ми при нея, в такъв момент приятел се познава. Моля, няма да... Да, веднага ще дойда при вас, да. Да, хем да ви донеса. Как забравям, моля ви, срещи, депутации, даже и тук ме чака сега една. Да, веднага идем, да. Добре. До скоро. Викаме да си поговорим от тях. Тръгна! Ама, тя и без това щеше да тръгне. Дай по-сигурно. Първи ангелови, там ще кажеш, че шефката току-що ни е съобщила скъпната вест. Ма чакай бе, да Юля и чуде бе! Никому нито дома. Айде, баби, ще ме чакаш там. Айде. Йохайте, братите! Енчо, бива ли да съм министър? И всички министри да бяха като тебе. Хубаво е да си министър, няма да вземе. Ама, да бяха живи баща ми и дядо ми сега да видят. Малкият големанчо министър. Айде да поговорим сега малко за мен, а?
Добре. Аз отдавна съм в политиката. Знаеш, Да, знаем. шефа за повече от околийски началник Немеци. Сега ти ставаш министър. Познаваш ме, цениш ме, ще ме наложиш. Добре, ще те наложа. Ще те наложа, да. Окръжен управител. После както следва. Депутат. Айде, да го вземем. За това ли се предадох аз на политиката, а? За мен все дребни работи само. Толкова, ама. Айде, идеш да ги потърсиш. Ти гледай вас, какво му говоря, той какво ми приказва. Дайде, ама ще изпусна шефката! И подява ли ти шефката? Сей от чаша ти даде министерство. Слушай ме, аз какво приказвам. Абе, слушам, ама... Ти! Слава Богу, нищо си няма. Почивам аз, като човек на човек. Казвам каквото трябва да кажа. Тя като ма бодна с един поглед, сини зловещи очи, в чудо съм видях Йовчо. Гледай, че женищи. Че крива ли съм аз? Че крив ли си ти? Шефката и тя дойде. Той то. Мъж ти казах, щеше да идва при мен. Що се канеше? Отвърнах аз. Канил се, ама не се е наканила, рече тя. Сега като ти виждам, нищо ти няма и съм много щастлива, Йовчо, мек ми капи от душичката. Ма какво да му има? Не знам ли, мой да му е призлял от голяма радост, от нищо друго. От голяма радост ли? Аз тук съм пукан от теб, че уния двамата още ги нямат си радост! Кой друг беше там? Чавдар, той за шефката дойде. Аз триме или триме? Айде, къде се бавите ви? Ами как? Загубил си ключа, че се наложи да чупим кофара. Нищо, ще ви го платя. Дай. Няма време за това сега. По-важни работи, държавни. Айде, друг път. От сега! Друг децата! Друг сега! Големанов хич не му върви. Миналия път така, сега пак така. Аха, да се намести. Оп, и някой го измести. Изглежда силен в началото, но... Вероятно, несъмнено. Ми кажи чисто и просто, новия министър ще бъде еди кой си толкова си. Не може тъй. Трябва по-вестникарски. Трябваше по-положително. Да. Ами ако не го изберат него, а някой друг, нали ще кажат, че за нищо не ставаме. Вестник права дума, пак криво каза. Колкото до това тук, пак много е казано. Биография, портрет, ласкав отзив за неговата дългогодишна обществена и политическа дейност. Статията ми няма да му помътни образа, но виж там горе, около кабинета, много се мъчат водите. Ма като ми разкажат едни заслушали, ма достойни, че кой е по-добър, да се почуди човек кого да избере. Партията един ден може да остане без членове, но без кандидати за министри никога. Ти отдавна си в партията. Защо не станеш един министър? Че защо не? Щом големановци си могат, то за това не се искат цензи. Никой не те пита колко можеш или колко не можеш. Така е. Колко искаш за това тук? Нали знаеш, че Костя Матей не на 2 ми на 3? Чакай да стане министър, ще видиш той сам колко ще даде. Ти да умре ли на колко взе? Нищо. Ама то е друго. Там публиката плаща. Ако е някой нов човек, млад, кадърен, свестен, хората няма и да забележат. Ама виж, ако е Големанов, да пукне Големанов, всичко ще е безплатно. Изобщо смърт, убийства, любовни истории. Хората обичат това и градът вестника, тиража се изпарява. Но всеки ден нямаме такива новини и ежедневната публика гладува. Добър ден, бабо! Добър ден! Добре съм, синка с кола и на Бога. Автомобила дойде ли, майдуче? Няма го, още рано е! Сядай тука!
на бабата на шефката. Те за това ли са толкова гъсти, мамо? Той бабище, както го гледаш, държи една нишка от съдбините на цяла България, на цяло министерство, бе. Той е тука, познаваш ли го? Бай Йовчо, министър ще го правят. Малко не довиждам. Значи министър ли ще го правят? Ще, скоро! Че единката е вика, бре? Шефката. Аз си викам, прилича му, само един пазарската дума да излезе, моето момче и всичко и наред да знае. Ще излезе, бабо, скоро ще излезе. Той е обайчкото, коя е, бре? Моя приятелка пише вестници. Че кой работи? Какво ти обяснявай? Приличай. Дай да й кажеш, че много прилича, обаче да се паси. Защо, бабо? Защо да се пази? И ми вика, бе, не съм глуха. Знаеш какво? Автомобила дойде ли? Няма го още. Го добра, ми си герой в място. Да те ми са си тръгнеш ли? Айде! На колко е? На 200! Ти глуха! Ние вече да си бе носа навсякъде. Не яде си, наспи се и хуква. Виж, няма да мога да дочакам Големанов. Тръгвам. А пък за това ще ти пратя. Здрасти. Нещо ново? Къде е Саря? В клуба. Странна работа. Всеки час нов кандидат. Онзи ден бяха само стария Чавдаров, вчера още двама, днес вече 6. Утре кой знае колко ще бъдат. Все Чавдаров на първо място. За стария вече слабо се чува. Не бой се, може пък нещата да се обърнат. Хич ще се боя. Дреме ми дали стария министър или не. Господа, аз ви оставям. Тая дойде да покаже на стария новата реклама ли? Хич няма да му хареса как са го нажурили тук. Пено! Ево тук! Само толкова сме. Друг път повече. Голяма загуба има да се вади. Аз пак излизам. Любомире! Бързо. Чакай, само 2 думи. Работа имам. Добре, 2 думи може. Къде беше на обяд? Нали ви казах да не ме чакате? И си спокоен. На колко? Ти за какъв са идете? За какво са те? Точка! Каза си 5 думи. Мислимо е, за вечерята си тук! Добре, за поканата. Проклети карти, бе! Ма баща му е крив. Те пари не му дава. Като няма пари, няма да играе. Ами ако прави дългове. Кой пък имот да му дава? Не виждаш ли баща ти какъв изтиснат? Не можа ли нещо по-свясно да научи от приятелите си, бе? Абе, спокойно бе, ще му мине, кой не е играл на младини. Пенки, от утре още един лазерник, а? 22. С каква гордост го каза само. Разбира се, сигурно и ти някога си бил на толкова. Ма и ти ще дойдеш на моето спокойно. Дурачко му мисля, аз сега ще се радвам на младостта си. Старче, Маривено хопошторя. И искам да се върча главата на това момче. Браво, много! Оли, само кревели като гигант, да ми се пълчоци тука! От голяма радост, господин министри. Извинете, господин министри. Ама радост ще ти дам. Царската дума излезе ли, бре? Ама царската дума чакаме сега. Иска да я платим.
Лесно. Да не бърза толкова. Всичко отива по дяволите. Аз не виждам нищо притеснително. Шефът министрите вероятно обсъждат разместването и не са се спряли още на нов министр. Нормално е. Шеф, ако се държеше на думата, щеше да каже: ела сам, бай Големанов! И приключено! Аз сега от първо място, кой знае вече къде съм? Ама, те ще си сред първите, убеден съм. Не, един Големанов не може да е сред първите. Той трябва винаги да е прав. Сред първите значи на една дъска с чардаровци и разни такива. Уф, и то няма да го вземе. Кой? Чардаров. Сънува го с нощи нещо. Събише ми се там. О, няма ядяма. Той ще ме доведе. Ама, виж така, ако шефът се е разколебал, то шефката... Шефката? Шефката? Какво шефката? Думата ми е една дохетина и пак нищо! Ама тя ще ми падне. Така ще я нажуля аз нея. Само отчаянието на тази бедна жена ме възпира да ви поздравя с министерското кресло. И аз глупака се кланям, нося масло, целувам ръка! Бай, Овчо, успокой се. Аз съм сигурен, че тя каквото и да прави, прави го в твоя полза. Търпение, още няколко дни. Още няколко дни ли? Сляпни си! Повтарят се историята от миналия път. Това, което не стане първите 3 дни, нищо няма да излезе. Ама, търпение, много бързаш. А защо трябва да се протака? Един министър умря, час по-скоро друг на неговото място. Ето, един Големанов стои високо над всички. Аз мисля... Не те питам. Ще ме приравняват с такива като Чардаров. Готак! Само се дели по митингите. Не, така партия не се управлява. Тук хората пари харчат, време губят. Когато се залагат за благото на народа, не, те на страна. Почтеното на страна, безчестното на лице. Ако ние не ценим нашите първи хора, ако ние гледаме да смачкаме всеки го, що малко от малко, значи тия тая мърсотия. Питам се аз, какво ли мисли това, дето управлява съдбините, ня? Какво ли мисли короната? Па нема ще оставя да се подиграват така с неговите верни приятели, ня? Това е общо ти далече отиде. Ми не може парламентаризъм. Парламентаризъм! За такива хора! Ма кажи им, скарай им се, стойте господа, къде отивате ви? Я, нахвърлял съм тук няколко горчиви мисли. Сглоби ги в една статия в отговор на този дебел. Не, няма да оставя така нещата, Ечо. Цепя се, ей! Па и още колко народ ще повлека с мене. Ама, аз мисля... Не те питам! Не обичам политика на скръстените ръце. Учи се от мен, един опитен политик, държавник. Вие ли сте бе гълъбчета? Ма как научихте точно на време? Слушай сега, приятели. Няма време за вашите адреси. Остави го тука и толкова. Големанов, дружеството, гражданите. Аз като председател лично съм натоварен да ви го прочита. И аз знае да чета. Ама ако нямате време, да се върне по Дай го сега. Не обичам да се разправям. Това ли уж да ви направим чест? Ама, айде прочети го, да не е толкова дълго. Може да имате нещо да ни кажете? Да. Високоуважаеми господин Големанов и драги съграждани, с вашата щедра десница, добре, се издигна нов храм на светлината и просвета в нашия със славни заслуги в миналото роден градец. Шефката! Той то. Пак се измъкна. Ма, жената на шефа е тук, ви вашите адреси го занимавате. Ами, нищото нещо за читалището да го... Безпокойно, те казвам и всичко ще бъде наред. Ама аз, като чувам май то Чардаров, Жената на шефа е тук, казвам, ви утре Големанов е министър. Ами, ние сега като му дадохме адреса... Вземете си го, дайте му го и той самичък да си го прочете, после да ви пише вятър. хитро се изплъзна дявола. И името гледайте да смените. Как? То
само той не може. Абе как да не може, нали ви знам? Аз само там парата ви е важна. И какво е това пробуда? Пробуди колкото щеш. Но читалище Големанов е едно в България, в света. Така по-тарикатски ще го обвържите. Те, ама не е баща. Не може да се взима така решения без обсъждане, без събиране. Абе ме не слушайте като ви казвам, бе. Колко работи са ставали и стават безред. Ти защо си най-после председател на читалището, а? И това тука, наново. Многоуважаеми господин министър Големанов. Ако не стане министър? Ще му дадете това. Ще вземете други, хайде. Няма някакъв контрол. Вие още ли сте тук, бе? Хайде! Горелков, тогава не сме се виждали. Как си? Чакаме. Още малко. Старите къщи да решават. Не си ли утре, не? А баба? Идва баба Гичка, как го? Ето го звеното между нас! Добър ден, баба Гицке! Добър ден, как си, баба? Нашата баба си е бомба! Всичките ще ни начинее за наша рада си отеха. Искаш ли да се повозиш? Автомобила, готова съм! Дено, не седете без мен, аз ще си почина с тая политическа криза. Ти е страшно съм уморена. Ами царска на дума! Ще! Ние с вас ще си поговорим. С голямо удоволствие, да. Върви, баба, върви! С Вена ще идете днес! Заповядайте! Знаете добре, аз не стоя далеч от партийните работи. Да. И винаги съм гледала да помагам с моето скромно мнение и съвети, доколкото мога. Разбира се, да. Сега, доколко моите съвети са били полезни, вие мъжете преценете. Отлични, прекрасни. Ние всички дълбоко ги ценим. Цяло щастие за жеба, че има такъв съветник като вас. Благодаря ви. Аз много ви ценя, вие с вашия смислен поглед цените моята работа за партията. Това много ме ласкае. О, госпожо! Знаете ли, откакто сме на власт, у мен е заседнала една мисъл, ние недобре използваме нашите хора. Преди малко казах същото тук и на Енча. Предстоят ни важни събития. И в странство трябва да имаме достойни мъже. Мислите ли като мен? Напълно. Аз съм се набелязала няколко души, но първият, който трябва да върви е... Кой мислите? Не мога да знам. Чордаров. Чордаров? Да, Чордаров. Какво ще кажете за него? Страхотен, прекрасен, да. Той нещо забелязва между вас, някаква сладина последно време. Това нищо не значи. Що е за партията? Да, по-добър от него няма. Но съгласен ли е той? Да, съгласен е. Съгласен. Браво. Час по-скоро да върви. Аз отдавна съм си мислил за него. Хитър, тънък дипломат. Той е образован, знае френски. Тъкмо. И е богат, няма да чака само на една заплата. Тъкмо. Само, че... Да. Какво? Той казва, аз за да представя български народ тъй както трябва да се ожени. Ма само той ли му липсало? То болки колкото щеш. Зато идвам да се посъветвам с вас, ви като опитен човек. Ма как да не помогна на стария си приятел? И той се надява на вашата помощ, защото между нас казано в замяна, знаете какво ви остава. Това няма никакво значение. Приятелството на първо място. Аз ще му намеря едно добро, хубаво момиче от Сой, да
се гордее с него. Където почука Големанов, веднага му отварят. И той тъй мисли. Една ваша дума стига. Големанов една дума казва. Той дали има някой на ума си? И коя е щастливката? Вашата вена. Вашата вена. Не разбрах. Той ли харесва и обича вена. И ми праща да искам ръката ми. Харесва. Обича. Вена! Ама тя е бедна! Нищичко си няма, нито пък е хубава, а една глупава такава. Къде по-хубави момичета има от нея? Има. Но какво да се прави? Вкус. Да остави на моя вкус, аз да му избера. Вена казва и никоя друга. Любов. Любов? От този так? Безумно я обича. Отдавна ми е казал, но не е имало случай до сега да й се открие. Само това липсваше. Ако не дойде с мене Вена казва, никъде не заминавам. Ако не ми я дадат, оставам тук и отдалече ще се я гледам, не мога да се отделя от нея. На цели са ли? Ма как ще я гледа? Като е затвора вкъщи или е спрата някъде? Ама не бъдете жесток! Аз? Ма тя е толкова малка. Невидна. Мъж не може да погледне в очите. И това му се най-харесва. Възпитание, казва и в тази къща. Пардон? Сериозен, възпитан, добър, който ще я ощастливи с любовта си. Казвате стар. Ами, жада го, че той е по-стар от мен и жена ми си заедно. Това нищо не значи. Нищо ли? Ами утре как ще ни каже мамо и тате? И детство и може. Стига да се обикнете като родните. Знаете ли какво ми каза? Не знам. Покрай Вена обикнах Големанови като мои същински родители. Ма я какъв син съм си намерил! Да! Представете си колко се е превързал към вас. Чуйте ме, Големанов! Вена е дете на нашата партия. Ние не бива да пръскаме силите си. При това зет богат, с бляскава политическа кариера. Малко позакъснява. В разцвета на силите си. Тъкмо за дъщерята на един министър. Да. Господин Големанов, най-последен шеф в повече апелирам към вас. В тези тежки съдбоносни минути нашия измъчен народ има нужда от вас тук, от него там. Големанов за народа си е давал жертви и пак ще дава. Тежка е съдбата на държавниците и на царете. Ето ръката ми. Съгласен. Ако греша, нека Бог присъди. О, Бог ще ви оправдае, бъдете сигурен, защото глас народен, глас Божи. Амин! Ама, какво ще кажат тук вкъщи? Какво ще кажат? Каквото каже бащата, в тази къща се чува неговата дума. Вярно. Видите ли колко добре ви познава вашия зет? Кой? Боже мой, Чавдаров, кой? Да. Добре, така е в тази къща. Днешните момичета не се интересуват толкова от младост и любов. Повече гледат високо положение, охолен живот. Пардон, никаква зеста. Само мен и нищо друго. Той Чавдаров е стара лисица. Скоро стария ще умрела да видим кой кого ще превари. За Бога, какво говорите? Ама не е да не ме знаете. Аз не съм богат човек и... Цял свят знае, че вие сте богат. Аз? Да, само с вашите дарби, добродетели, разбира се. Уви, кой ги цени в днешно време? Партията и после историята един ден. Историята един ден. Сега Чавдаров може малко да почака, след като вече имаме вашата дума. Да, доча. Той нека да почака. С вашето съгласие сега работата по кабинета много се улеснява. И как? Много просто. Вие веднага влизате в кабинета и поемате Министерството на народната просвета. Ма нима вече? Да, почти. Поздравяваме. Благодаря. Какво сънувахте днес? Защо?
Защото днес иззет в министерство. Кой като вас? Но къде е госпожата? Тук! Живке! Енчо! Поздравете, господин министър. Наистина ли? Да, почти. До вечера може да излезе указът. В кое министерство? Просветата. Ти най-мършавото. Йовчо, най-после си министър! Господин министре, Да, много работа има там. Аз добре познавам просвещението. Едно време бях народен учител. Тъй? Да, с гордост го заявявам. Утре ще събера всички учители и ще им кажа: при вас идва един стар учител, който познава добре вашите недъзи на вашето просвещение. Елате, заедно да наредим тия работи. Че то днешните училища ли са? Учениците по цял ден с цигара в устата по улиците и после служба дайте! Не, господа! Тук твърда ръка трябва! Хайде. Сега да отидем при шефа и при другите министри. Живях само една година с мъжа си, още го жаля
Слагате ли ги? Ами, как да върви? Те отдалече, както ви казах. Отдалече, ама старата иска да не жени за вдовица. А пак младата, тя от мен като ги обузе. Тъй ли? Хей, Нищо. Те като узнаят, всичко ще е точно. Елате да ви обясня. Абе, Живки, какво ме говориш? Нали каза, че той щял да заминава? Да, ама първо иска да се ожени. Търси млада. Хубава. Добре възпитана. Щупки в кръста. В ханша. Точно като за теб. Аз му говорих за теб. И той какво? Той ме възхитен. И още да свири на пиян. Ти каза ли му, че съм свършила консерваторията? Само това забравих. Няма нищо де. Сега като идиш вътре, шоу свириш. Не дай така с роклята. Ма защо е толкова дълга? Срам ме, не дай. Ма как ще е срам, Малина? Ти не сказах, че... Как ще е срам? Няма срам, тия работи, аз тя не ми дай срам ме, къде ме ходиш? Голям късмет, че големано взима на търбията. Още утре други ден Христо ще го направите началник. Стига на толкова с години подначалник. Ма чакай, много бързаш. Няма чакай. Ами, сегашния началник. Ами на друго място или уволнение се тая. Ама, ти тия работи не стават толкова лесно, както ти си ги мислиш. Лесно е. Ти си дясната ръка на големано, а тази дясна ръка е и моя, нали? Разбрахме ли се? Ама той не е ли малко свитичък за началник? Нищо му няма. Нали се гледа работа? Добре де, ще видим. Няма, ще видим. Обещай ми, че Христо ще го направиш началник. Иначе повече няма да ме видиш. Ветки, от тебе такива думи не искам. Като не искаш, назначи го началник. Обещай ми и целувай ръка. Добре, не обещавам. Ти стой тук, аз отивам при него, ръмжи ми нещо, последно време, кой знае какво. Ти се пази. От тих човек най-се пази, че... Кой си? Не мога да отвърка вече. Голяма работа, поне че е забавно. Сите и занесено ме гледа, глупави комплименти. И толкова може човека. Дето да се обърна права мен и гледа с тези котешки очи. Мяу! Стига! Значи какво си мисля? Трябва да го оставиш това нещо. Голяма работа. Но виж забавно ти, правят ти комплименти, не се ли гледаш? Няма оставя го. Само насякъде виждам. Това ме е мръсна. Знаеш какво? Айде, ела и да пробва да си свирим нашите. Бързо. Господин Чавдаев. Вие обичате Шопен, нали? Да. Ден днешно шеф на влюбените. Да. Дива коза. Пардон. Шопен? Дива коза. Нищо. Нещо ще. Днешно шеф на влюбените, те са негови ноктюрни. Знаете ли, аз като бях в консерваторията и... Пак танцува. Да, танцува. Вие обичате ли модерните танци? Отвратително са. И аз не ги обичам. Просто не мога да ги понасям. Аз така по-обичам на пияното. Тесен кръг. С хора, които разбират музика. Шумните концерти не обичам и почти не излизам. Прелесни са домашните концерти. Хубава домашна обстановка. Топло, интимно. Често ме канят в облигациите. Това е да танцува с господин Савена. Кирчев от външното, като сянка ходи подир нея, навсякъде. Да, но без успех. Тя не иска да чуе за него. Все, още утре ще го. Не ви разбрах. Вие обичате ли Вагнер? Вагнер? Да, обичам
обичате ли Вагнера? Да. Обичам. Листа? Листа? Да, всички ги обичам, всички музиканти обичам. О, елате тогава, ще ви посвиря нещо чупене, елате. Аз от тук далече. Защо? Навик. Чуден навик имате. Слушайте какво ще ви посвиря. Че драка. Как е? Хареса ли ви се нашата пианистка? Прекрасна млада госпожа. Как да ви кажа? До сега съм имал възможност да вкуся от онази възлюбената любов, която така нежно описва поетите. Но слушайте. Вие от нея ще вкусите. Тази любов искам аз, но за същество, за жена, чието сърце е още чисто. Аз да съм първата любов. Но слушайте. Мислите, ви ще намеря такова момиче? Но защо ви е, Боже мой, първа любов? Това момиче ден и нощ ще ви виси на врата. Не е по-добре да се вземете? Вече олегнала жената малко и ви живот да видите. Слушай. Добър ден. Днес се събрали и празнуваме рождения ден на моята вена. Честито тогава. Къде госпожицата да я поздрави? Момент. Слушайте как си. Вено! Добре дошли. Добре заварили да живеете. Елате да се почерпите. На нас тук не е добре. Тялото има толкова много гости. Ама как за мое здраве по един чай или вино? Що ме за ваше здраве тогава? Добре. Елате. Няма ли си? Глух ли си? Пак не намери поне една думица да кажеш, да ти чуят хората гласа. И като не ме питат хората... Чакай да те питат хората. В тази глава толкова си няма ум да измисли нещо. И аз във висшето общество съм го повела. Какво ще кажат хората? Де стига! Какво си се укумил такъв с ръце в джуба? Това лече някоя канцелария. Стой! Мене къде като ти говоря? Кога ще почуя и тебе да разсъждаваш по разни въпроси, да говориш уж с висше образование пак то? И той началник ще ми стане. Не началник, а картач. Цял ден да стои и клечки да набива. Ти говори с Горил. Той е приказлив и заради мен говори. Моля, какво каза? Я го повтори, какво каза? Какво? Не мога. Изяде ме и ме изяде от този ден. Горилковта, Горилков е. И тук е скандал. Иди ли сега вкъщи? Ще ти дам аз един Горилков и не съм да го виждаш. Здраво ви, как е? Криво ляво. Да не се обърне само на ляво криво. Госпожо! Къде се губите, млади господине? Гостите отдавна питат за теб. И хубавите госпожици. На тяхно разположение съм. Чуваш ли как си говорят хората? А пак ти ляво-криво. Откъде ти го води това ума? С министерство син приказваш. Да ви там хора. Ти беги такъв.
вдовичка разлива там всичките си музикални прелести, а ти тук мечтаеш. Пред нас се разиграва една страшна трагедия в душата на твоя нов обожател. Любовта фатално го тегли към теб, но енергичната ръка на майка ти също така фатално го тегли към вдовичката и шипена. Кой да ти казва това? Никой. Аз сама поглуших. Кажи. Бързо. Моля ти се, погледни само. Две фатални сили една срещу друга. Конфликт, колосия, трагедия. Ромео! Цял целиничък. Бедния стар. И само ти можеш да го изкараш от това трагично положение. Слаби са моите ръце, а твърде стар е той и не може сам. Поне си днешен поглед. С една мила усмивка разведри лицето на този новоизпечен дипломат, защото неговата мрачна физиономия би смутила веселата европейска дипломация и кой знае каква катастрофа би изполетяла нашата външна политика. Разбрах. За успеха на нашата външна политика безброй нежни погледи и мили усмивки. Ела да ти покажа. Господин Чордан, ма тък му вас търся. О, мене? Ама защо сте така намръщни? Не, така. Може би Шопена нещо. О, Аз искам да сте весели. много мило. Аз искам да се смеете на моя рожден ден. О, Непрекъснато да се смеете. О, мила Господ. Та засмейте се най-после. Смейте се. Без това досадно. О. Вие сте чудесна. Ето. Да, отлично. Винаги така се смейте и никаква катастрофа за външната ни политика. Кой искаш да кажа? И аз нищо не разбрах. Чудно. Тя иска да се смее. Може би за смяни по-харесва, а може би това е началото на нейната любов. О, мило дете! Но, оне хлопак все пак ще го махне от министерството. Как? Хареса ли ви се нашата? Чудесно! Аз не заслужавам. Тя сам да посетим и тук баба Кицке. На нея трябва силно да й се говори, че нищо няма да ви разбере. Ама тя трябва да умре на цялото това движение около нея, музика. Ама нищо и няма силна и като трактор нашата баба, бе. И ми трябва ли, доктор? И без доктор ще си умра. Не ми трябва ни медицина, ни доктори. Най-после! Госпожо! Какво? Листата готова в джоба на шефа? Шефа в министерството. Я да видя дали не излизам вече от джоба му. Май в тая минута излизам. И значи? Значи в този момент царят подписва указ и той вече е министър. Честито си котарската дума! Видя ли ми? Госпожо! Драги приятелю! Като си помисля само и главата ми се замая. Че си министерка ли? Сега името ти ще екне по цяла България. Чак странство ще се чуе. Каква чест! Какво нещо! Властта преобразява човек. Ето докато свикне човек. Човек бързо свиква с големството, все едно е роден за него. Като казахте Големанов министър, ето ви вона, министър! Ама колко работа, колко мъки, колко отговорност го чакат, това изобщо ли ви е на ума? То няма как, ще се работи. Големанов от работа не се страхува. Работа ми дайте на мене само. Може ли едно съвсем малко ходатайство? Разбира се, да. В търговията работи моя... Чакай. Аз вече имам земеделието. Земеделието? Да, така изпадна комбинацията. Току-що. Вчера просвещението. Вчера просвещението, днес търговията, сега земеделието.
И от сега нататък се това. Човек трябва да е готов за всяко министерство. А кой взе търговията? Ало, хич не знам. То бяха толкова комбинации. Шефа взе външното. И както ти беше. Да, както и да е. И все пак ми се угодих. Тук министър не го оставя. Наистина го земеделието. Не го прави началник. Той какво разбира от земеделие? Не го различно, той министър. Да, много работа има в земеделието. Аз добре го познавам. Едно време, като се омъжихме, имахме гюлови градини. Да, гордо се заявявам. Аз добре познавам земеделието и всичките му недъзи. Всички недъзи. А за горите. Горите! Най-важното нещо. Зная за горите, зная. Татко, кога ще те викат на аудиенция? О, това не мога да знам, но аз всякога съм готов. Тия дни ще бъде навярно. Ще ти окачи нещо на шията. Големано за ордени не работи и за работата си не чака награда. Щях да забравя. Една депутация чака отвън. Че покани ги. Хайде да ги видя тия приятели ми. Какво ще ми кажат? Ей, от няколко дена ме гонят. Здравейте, ме, момчета! Честито да е! Честито, господин министре! Благодаря, момчета, благодаря. Все пак ми намерисваш на джибрия. Сега, а на министър на лавандула ли да ти мериш? Да видим сега какво ще ми кажете, момчета. Много уважаеми господин министре и скъпи съграждани, много и големи са вашите заслуги за благоденствието на нашия роден градец. Като народен учител, като политически и обществен деец, като народен представител, големите си грижи за родината не забравихте и нашият със славни заслуги в миналото роден градец. А като министър на България, пред вас се открива още по-широко поле за ползотворна дейност. Един ден вие със задоволство ще се обърнете да видите дълбоките бръзди по той поле от вашата работа. Поради тия ви големи заслуги и поради голямата подкрепа, която дадохте за съграждането на нашето читалище, нашето ученолюбиво и просветно дружество в последното си заседание ви провъзгласи, драги съграждани, но и много уважаеми господин министре, за свой почетен председател. И ви моли да благоволите лично да откриете готовото вече читалище. Този нов храм на просветата в нашия роден градец. В очакване вашите съграждани ви поздравяват от глубините на сърцето си с новия висок пост, който заехте като министър на България и ви пожелават дълъг, щастлив живот и дълга, плодотворна дейност за града ни и отечеството. Живейте в прочери за благото на народа ни! Браво! Браво! Какво мило тържество! Трогнат! Кой го е писал? Аз. Ти заслужаваш тук да бъдеш учител. Аз няма да те забравя. Не си го даваме ние. Не. Скъпи съграждани, какво мога да кажа повече от това, което вие казахте и от това, което каза целокупния български народ, като ме поставя на най-високото място да управлявам съдбините му. Аз съм се трудил за вас и дай Боже, пак ще се трудя и работя за вас. Обещавам да дойде тържествено да открия новия храм просвета в нашия роден градец и да доведа на той тържество нашия мил господар. Много здраве носете на моите мили съграждани. Им занесете този скъп дар. Това съм аз, Големанов, учителя Големанов. Нека види мало и голямо как с труд и чест си издигнал до най-високото стъпало на върха. Поголемете го и го служете на най-лично място. Какъв мил спомен!
Най-скъпият ми спомен от миналото. Аз с дълбока тъга лишавам семейството си от него, но там той ще бъде по-полезен. Айде, носете си много здраве и напишете едно заявление за помощ. Аз ще издействам от правителството една помощ за читалището. Какво ще кажеш? Чакай малко да се опомня. На, гледай се опомни. Той ли е големия дар, дето толкова го занадява, ли? Ами аз казах, ама аз тази смет няма да обичам читалището! Получай ли? Ако те види, като му кашата смаже. Да не си мислиш, че ме е страх от него! Да не си мислиш, че може да прави с нас каквото си ще! Чакай сега. Аз да взема, да го напокам, той магаре, той да види как се разиграват кмет и директор. Не, стой, не прави глупости пред хората, да не знаеш какъв се разсърди. Лъжец, подлец, измамник. Фу! Малко е по-скучно, ще този нос. Той такъв заслужил мъж, голям мъж от държавата все. Айде, вървете сега и подавайте заявление. Ама от държавата може да си искаме и без него! Може ли се от държавата да минава? Ма нали ви погушите главата му с вашите глупости? Големанов, дай го бъдем Големанов, онай! Адресът! Край с тази лъжа! Тръгваме си! Ама чакай! Ами маслото, ами гражданите. Остави! Този лицемер, мошенник, нещастник! Жаба! Уморен съм, Енчо, уморен съм. Малко ли мъки и тревоги бяха тия 3-4 дена? Тръгна на добре. Тук виж, завърти се, стане нещо, айде назад. Ей, това само който не е ставал министър, само той не знае какво те го. Почивай сега и не ме забравяй. Спокойно. Сега обаче всичко по-инак. По-инак гледам, по-инак стъпвам, по-инак говоря. Всичко по-инак. Ставаш по-тежък, по-важен, по-голям. Абе, какво направи този шеф? Щеше да се обажда, пък никъв го няма. Тя ще обади, като се излезе от двореца. Ти да знам. Хайде. Здрасти, татко. Къде се дяваш, скитнико? Тук съм, татко. Виждам тя в колко си тука. Баща ти 3-4 дена се мята като риба на сухо, 9 си на тебе. Че прославя името, че издига фамилията, която ти тъй недостойно носиш. А това не те ли радва, поне малко? Радва ме, как да не ме радва, татко? Радва те. И какво като те радвам? Нищо. Нищо! Хората се надпреварват да ме поздравят, той нищо! Поздравявам те, татко. Поздравявам те, татко. То не се е сетило, момчето. Не се е сетило, а? А да иска пари се сеща. Да голяе се сеща, да харчи се сеща. Чувам, че и как ти поиграваш, ей? Главичката ти чупам. Като почнеш да печелиш пари, каквото искаш. А сега изпита, че погледна пара няма да видиш. Разбра ли? Разбрах. И да спреш да ми се бъктеш с разни момичета към тая Натка, това Тя е приятелка на Вена. Точка! И сестрата да спре да се мъкне с разни момчета. От сега нататък. Името, разбираш ли? Разбрах. Айде марш!
Наистина ви казвам, господин Чавдан, няма да сбъркате. Човек ще каже, че е много млада. Ама каква каштовница, каква честница. Говорим за наша Марийка. Кажи му и ти. Човек, ако ни я познава... Да, така е. Вярвайте ми, моля ви се. Едно голямо добро ще направите. За кого? За кого? За наша Марийка, господин Чавдаров иска да се жени. От нея по-добра за тебе, здраве! Подписвам се с две ръце! За момент, госпожо. За момент. Чакайте. Слушай, вчера шефката не ти ли говори нещо за мене, за Вена? Съвсем забравих. То тия дни тук... Тогава, какво ме навираш, ли? Дума. Значи? Дума. Спокойно. Не изгледаме много песен покрай нея си, бъде. Нищо не е. Спокойно, ще го презосвам. Тя нещо страни от мен. Тя още не знае. Но че гледай да се харесите. Това зависи от тебе. Тя като че ли започва да ме симпатизира. Иска да ме учи на модерни танци, да ме вижда весел. Такива едни аванси, разбираш. Да. Аз ще кажеш. Лесно бе, лесно. Аз си дойден стар земеделец. Какво? Нищо. Който познава ваша. Ало! Тук министър Големанов, слушам. Ти ли си бил, бе, шефе? Кажи какво е? Какво? Кога? Как смееш? Кой те е упълномощил тебе? Ало! Онзи дартак подал оставката на кабинета. Защо? Шефът. Царя искал да поговори с другите партии и той дартака му дал свобода с оставката на кабинета. Кой е царя? Кой е шефа? Как смеят да ми отнемат министерството? Как смеят да ми отнемат това, което целокупният народ ми е дал? Кой е царя? Кой е шефа? Кои са те? Той ни бил изпаднал от джоба на шефа и направо изчезнал. И всичко го дяволи. Господин Големанов. Няма господин Големанов. Няма бар Големанов. Господин министре, чуваш ли? Чувате ли ми? Господин министре! Ти кой си? Ма ти за какво си има?
Казахте ни, че ни обичате много. Аз съм сигурна, че и Жоро ни е заобичал, защото той изобщо ни познаваше и аз безкрайно много се надявах да се случат нещата и те наистина се случиха с тази постановка. А освен това, без община Чирпан, без военен клуб, без нашата приятелка Десита Петкова, народен представител, нямаше как да се